Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в подкаста Пей сърце, чиято цел е да помага на хората да постигнат желаната промяна в живота си отвътре навън, като балансират ценните му аспекти и сътворяват живот на любовта и действат така, че да чуват песента на своята душа. Аз съм Богомила Божинова, основател на клуб Пей сърце и помагам на хората да се справят именно с психологическата част от предизвикателствата в живота си отвътре навън и съм безкрайно щастлива, че днешният ми гост е една прекрасна, много слънчева дама. Вие виждате какво слънце е, как грее, която съм изключително благодарна, че познавам и това е Таня Георгиева. Таня е треньор по здравословно хранене и здравословен начин на живот и помага на стотици хора да са по-здрави, да живеят без лекарства. През последните години е помогнала на хиляди хора да променят живота си изцяло и казвам здравей, здравей, мила Таня, давам ти думата и ти да се представиш. Много се радвам, че прие поканата ми да участваш в моят подкаст. Аз много ти благодаря за това представяне. За мен е изключителна чест да бъда твой гост и да дам стойност за хората, които следват твоите социални мрежи. Благодарна съм и съм щастлива, че те познавам и че си мой приятел. Просто си уникален човек и а, много ти се радвам как променяш животите на хората, как им помагаш те да сбъдват мечтите си с лекота и как постигат трансформации. Всъщност, аз съм супер земна, обикновена. Както виждаш, при мен нещата се случват без напрежение. Моята философия е хората да не гладуват, за да може да са здрави и да са в формата, която на тях им харесва. И в същото време да ценят себе си, да обичат себе си, за да може да променят живота си на всички нива. А, точно това е и идеята на книгата ми, която сега ще излезе този месец. И по този начин се надявам да съм полезна на още повече хора, на още повече дами, защото предимно аз с дами работя, да повярват в себе си, да поискат повече от живота си и всъщност да сбъднат мечтите си, за които винаги са мечтали с лекота. Това е моята цел. И съм много, много щастлива, когато виждам тяхните трансформации. Прекрасно е. Аз също много вярвам в това, Танче, и много ти благодаря за тази лекота, която създаваш навсякъде около себе си. Както казваш ти, при мен нещата се случват без напрежение. Просто с лекота. Решавам нещо и правя го. Ето това е пример за прекрасен, решителен човек. Темата, която избрахме днес, върху която да си поговорим искрено, лично, сърцато, приятелски, е пътят към здравословен и пълноценен живот. Да, доста е обширна, но ми се иска да бъдем полезни на хората, които те първа осъзнават, че здравето е важно за тях, че здравето е добре да бъде приоритет в живота ни. И ми се иска първия въпрос, който да ти задам, да е така през твоята призма да го разгледаме. Много ми е любопитно как ще го разгледаме точно през твоята призма. И то е, кои са основните фактори за здравословен начин на живот? Кои са факторите, които влияят? И следващия ми въпрос: как да ги внедрим в живота си? Аз лично много дълго търсих отговори на тези въпроси и вярвам, че този въпрос ще е много полезен на всички. Добре. Ще ти кажа какво помага на мен и какво помага на моите клиенти. Всъщност, здравословното хранене или здравословният начин на живот започва от това ние да обичаме себе си. Да обичаме тялото си преди всичко и да го ценим. Защото това е единственото място, където ние ще живеем през целия ни живот. Аз го научих по трудния начин. Всъщност, когато вече се бях много разболяла, всъщност имах много наднормени килограми, а, от прекалено много работа, прекалено много стрес, бях оставила себе си на последно място. А, Ако трябва да обобщя кои са нещата, които биха ни помогнали ние да живеем здравословно, това на първо място е любовта към себе си. Любовта към тялото си. Това да даваме на тялото си достатъчно вода, достатъчно сън, достатъчно любов. Ние да си я дадем любовта. Когато ние си я дадем, хората около нас започват да ни виждат по съвсем различен начин, защото ние греем, буквално като слънце,
И всъщност хората започват да ни оценяват, да ни забелязват, да ни ценят, наистина да ни обичат преди всичко. Другото, което е изключително важно, каква храна даваме на тялото си. Искаме да пожелаваме си здраве на всеки празник. Да си здрав, да си щастлив. Как да сме здрави, ако се храниме с непълноценна храна, ако се храниме с храна, която не ни дава достатъчно енергия, достатъчно хранителни вещества, витамини, минерали, микроелементи. Много е важно да даваме качествена храна на тялото си. Във всяко едно хранене да не липсват основните източници на енергия. Витамини, минерали, микроелементи, плюс въглехидрати, мазнини и белтъчини. В смисъл, във всяко едно хранене. Когато пропуснем някой от тях, всъщност тялото ни започва да прави запаси и тогава се получават болести, неразположения, наднормени килограми и така нататък. Така че съня също е едно от основните неща. Когато спим достатъчно, тялото ни се регенерира. Самото ни тяло започва да се възстановява и всъщност да получаваме това, което имаме нужда, без кой знае какви усилия. Когато спим достатъчно, ние сме пълноценни, с бодър ум, всичко се случва с лекота. И много е важно, не на последно място, това е да си даваме време за нас. Откакто аз започнах да съществувам в моя собствен план, график, нещата са различни. И това се мъча да обясна на всяка една дама, която ми гласува доверие, че това е едно от основните неща. Когато ти съществуваш в собствения си график, да имаш едни 20, 30 или дори 15 минутки за теб, ти да седнеш и да си кажеш какво аз искам. Какво ме ще ме направи днес щастлива? Нали, говоря щастлива, защото предимно работя с дами, пък и твоята аудитория е предимно от дами. Абсолютно. Да, и всъщност, нали, сядаш и си казваш какво мен ме прави щастлива. Започваш да четеш такива книги, гледаш подкастове или пък се обграждаш с позитивни хора. Това също е изключително важно. Токсичните отношения изключително много ни вредят. Всъщност, това е едно от основните неща, които мен ме беше вкарало в състояние, в което да имам изключително много болести. Аз имах наднормни килограми, имах депресия, имах паникатаки, имах хормонално акне, имах начален стадий на Хашимото и на преддиабетно състояние. Защо бях развалина? Имах болки в кости в стави. Всичкото това е, защото аз просто не се грижих за тялото си. Как това тяло да ми се отблагодари с повече енергия и с, нали, да се чувствам окей. Няма как да стане. И най-важното нещо, когато се погледнеш в огледалото, не е да виждаш всичко негативно, което не ти харесва, а като се погледнеш да си видиш, например, харесваш си усмивката, казваш си, каква хубава усмивка има. Нещо просто да си кажете хубаво. Защото ако вие не си казвате хубави неща, няма как хората около вас да ви казват нещо хубаво. Абсолютно съм съгласна. И това е зрялата позиция. И момента, в който осъзнаваш, че ти си творец на живота си. Както аз казвам, сътвори живот на любовта. Момента, в който осъзнаеш, че ти си твореца и Да, околните те отразяват твоето именно вътрешно не огледала. състояние. Да. Ако ти Абсолютно. не се обичаш, как другите да те обичат? Ако ти не се харесваш, как другите да те харесат? Така че това е изключително важно, че го знаеш много добре, но все пак нали, да го припомниме на хората. И другото, което е много важно, как да внедрим един навик в живота си. Това Един беше един от следващите ми въпроси, че всъщност навиците са нещото, което прави, вкарва здравето като да, начин на живот, като приоритет в живота ни, ама приоритет за цял живот. да, да. За да не стигате до там да го разберете по лошия начин като мен, ако загубите някой близък, както се случи с мен, или пък вие да влушите до такава степен състоянието на тялото си, че вече да няма на къде, вече следващото да е най-лошото. Всъщност, хубаво е всеки месец да си внедрявате по един навик. Например, сутрин, когато станете, започнете деня си с вода. По възможност топла вода.
ако не ви е окей, поне една чаша вода. Преди да пиете и преди да ядете всичко останало, пинете вода. А, навиците най-лесно се внедряват, когато ги свържеш с нещо, което правиш ежедневно. Например, аз всяка сутрин нали, си правя кафе. Но вече, за да мога да си внедря моя навик, си казах, че когато отида до кафе машината, първото нещо ще си сипа вода, ще изпия водата, слагам си капсулата, нали, докато ми се затопли кафе машината, всъщност аз вече съм изпила водата. Аз правя същото нещо съвсем интуитивно, Да, между другото, и точно в момента, в който разбрах, че това е основа и трябва да е първото да, нещо, което да правим след като си отворим очи. Не е туалетната, даже не, абе вода бе, първо да. вода. Защото тялото има нужда от нея. Той има нужда, за да може. Той е работило цяла нощ. Той е работило за вас. Вие, за да може да сте здрави, да се регенерирате. Обаче, когато му дадете вода, токсините, които той е преработило, вие ги изхвърляте по естествен път. И всъщност чувствате лекота, чувствате удовлетворение. Защото дори ако му дадете топла вода, процесите се забързват и вашия метаболизъм се забързва и всъщност вие се чувствате много по-добре. Другото, което е, свързвате, както казах, навика, който вече имате, с нещо, което сега трябва да го допълните. Да кажем, аз така си допълних вечер, преди да си легна, си пиша плана за следващия ден. Или пък сутрин, докато си пия кафето, си имам планер, в който си пиша благодарности. В смисъл, свързвам си нещо, което така или иначе правя, с нещо, което буквално искам да внедря в живота си и го Приятното с полезното, както се казва. да, и го правите Максимално оползотворяване на времето. именно и го правите минимум 21 дни. Като бих ви препоръчала на един календар, който е с такива, как се казва, с квадратченца, нали, да са дните, просто да си правите така кръстчета, кога сте го направили. И Мгм. всеки път си отбелязвате. По този начин се получава като една верига на безкрайността. И това не съм го измислила аз, това всъщност съм го прочела по книгите, които толкова много книги изчетах. Всъщност това помага на мозъка ви и вие да започвате да мислите за безкрайността и всъщност, че това нещо е възможно за вас, там като не сте прекъснали веригата, която нали, продължавате всеки един ден. По този начин може да продължите и нали, за винаги. Всъщност нещо малко, но когато го внедрите в живота си, вие не го чувствате като тежест. И така Абсолютно и постепенно. може по-скоро, извини ме, че те прекъсна, сега се сещам за нещо. Това всъщност може да го разгледаме от гледна точка на това, че са победи, наши Да, ежедневни да, именно. победи. И това е да си отбележим победата. Да, именно. Мисля, че тази верига е на Айзенхауър, ако не се лъжа. Смисъл, по този начин Бенджамин Франклин така е започнал да си прави с тези кръщчета нали, на календара и по този начин самия ви мозък го приема точно както каза ти като победа и всъщност започва да мисли, че вие сте победител. Другото, което бих ви посъветвала, което е изключително важно, да си вечер преди да си легнете, да си имате дневник, в който да си пишете малките победи. Сутрин като стана, аз имам 3 неща, които няма значение какъв ми е графика. Ако ще да имам 1 милион неща да правя, тези 3 неща трябва да ги свърша. И си ги пиша в този дневник, че трябва да ги свърша. Те са ми като основни. След това, вечер преди да си легна, тези трите неща, аз понеже съм ги свършила, и нали какво друго съм направила, реално си ги отбелязвам като малки победи. И когато вие си легнете като победител, вашия мозък съответно ви помага вие да постигате повече и да се радвате на успехите. Дори малките неща са успехи. Важното е да си ги отбелязвате. Абсолютно. И това е и една уникална практика за управление на стреса. Да, да, да. Също. Защото това е момента, в който наистина влизаш в състоянието на вътрешна увереност, на спокойствие. Лягаш си спокоен, лягаш си удовлетворен. Тогава, Да. когато наистина го превърнеш в навик или начин на живот, както му казвам аз. Начин на живот. Това е както кажеш ти, в безкрайността просто трябва да си продължи, защото ни помага да вървим на там, на където искаме, не на там, на където не искаме. И да се фокусираме върху това, което искаме, не върху това, което не искаме. Именно.
Сега не си мислете, че всеки ден е прекрасен и идеален. Има дни, в които нямам време да си напиша благодарностите, обаче дори да ги мислите, пак е окей за вас, защото важното е мозъка ви да мисли в определена посока. По-добре е да ги пишете, но ако нямате време, просто си ги мислете, за да може да работите в тази посока, положителното да влезе в живота ви. Това е изключително важно. Това са Как да моите разберем? нови, които ми помагат за здравословен Мгм. начин на живота. И сега, това е голяма победа за мен, ама аз ги правя и аз, за което много се радвам, защото аз скоро осъзнах, между другото, че здравето ми е приоритет в живота и то хубаво, че аз го осъзнах по лекия начин. Просто реших, че здравето ми е важно. Просто така го осъзнах, без да преминавам през някакви катаклизми, като заболявания или така нататък, но осъзнах, че това ми е важно и че е време да поработя върху навиците си. И ето, че съм ги внедрила и ти ми така даваш една зелена светлина, че съм на правия път от гледна точка на здравето, на навиците, на баланса, който всички така или иначе супер много търсим и който всъщност е нещото, което ни дава удовлетворението в живота. Баланса между различните роли в живота ни. Как да разберем кои са нашите нужди, свързани с здравето? Какво би посъветвал един човек, който иска да бъде удовлетворен от гледна точка на своето здраве, освен всички тези навици, които изброи и ценните стъпки? Това ми беше следващия въпрос, между другото, но ти си ми отговори на него преди да съм ти го задала. Кои са стъпките? Ти каза пълноценния сън, пълноценната храна, пълноценната хидратация. Какво още би допълнила? Има ли още нещо, което така смяташ, че ще бъде полезно на хората като допълнително нещо, което да направят? Движението. Движението трябва да има движение. Но има нещо много важно. Например, и аз имам дни, в които не мога просто не мога кой знае колко да се движа. Единствено, да кажем, ако съм ходила пеша. Гледайте, стремете се да правите поне 6000 крачки дневно. Минимум, на минимумите, това да ви е минимума. А, другото, което е, аз на моите клиенти давам много лесни, наистина много лесни, много прости упражнения, които всеки един може да приложи. И буквално отнемат 10-15 минути. Това е моя метод да спестява максимално време за хора като мен с забързано ежедневие. Всъщност, Мгм. дори и 10-15 минутки да отделите на даденото нещо, важното е да го отбележите в вашия календар, че вие сте го изпълнили. Това пак ви кара да се чувствате победител. Дори 20 клека да направите или пък 3 пъти по 30 секунди да направите планк или нещо супер елементарно. Аз имам такива много лесни упражнения, които правят буквално за 10 минути, нищо никакво време, но ти помагат ти да оформиш тялото си. Хубавото е, че по-добре е да сте отделили 10 минути за дадено упражнение, дори само ходене по стълби да е, пак е нещо, отколкото въобще нищо да не си правил. Това е моята философия, която движението е изключително важно. И не на последно място, отношенията с близки приятели. Защото ако ти имаш токсични отношения с партньора, например, или пък с хора, които живееш, или пък работиш с тях ежедневно, това, колкото и да не ви се вярва, това влияе на теглото, това влияе на здравето, това влияе на това как се чувствате вие, карва ви в депресивни състояния. И всъщност това ви изпива енергията. И вие, ако имате такива токсични отношения в живота си, независимо с кой, няма как да сте пълноценни. Няма как да сте това, което искате да бъдете. Така че, ако искате да постигате повече в живота си, трябва да намерите начин как нещата да се случват с лекота и Боги може да бъде човека, който да ви помогне това да се случи лесно, без напрежение, без излишен стрес или каквото и да било. И всъщност да ви даде правилните методи, стратегии, практики, които да ви помогнат вие да успеете да подобрите отношенията с тези хора, така че
Това мога да кажа, че е едно от основните неща, защото сега ще кажа нещо, което може да се струва невероятно, но хората, които имат токсични отношения, първо, особено дамите, започват, които потискат гърлената чакра, започват да развиват хашимото много често. Започват, когато имат потисничество от мъжкия пол, в повечето случаи, в отношенията, започват да развиват болести по женските полови органи. Другото, което се случва, дамите, които имат такива отношения, започват да трупат килограми точно тук в областта на корема, защото това им е като защитен механизъм на тялото. И започва просто да го прави тялото без ние да го искаме. Дори нищо да ни ядат. Всичко започва да им се трупа. Казвам го като човек, който се хранеше с супер малко храна, а в същото време трупа килограми. И наистина много килограми бях натрупала. И всъщност отношенията с хората, трупаме килограми в определени области, точно поради тази причина, защото имаме токсични отношения и токсична връзка, или пък потискаме нашите емоции и всъщност това ни се отразява на телата и на здравето най-вече. Именно точно тук идва балансът между това да съумееш да изразиш себе си през гърлената чакра, да съумееш да изразиш себе си и в същото време да поставиш личните си граници в отношенията. Това са двете основни направления, в които работим и в Клуб Пей Сърце, защото това е основното нещо, на което никой не ни е учил и е крайно време да се научим, ако искаме да живеем в лекота, а не в страдание, в мъка, в тежест и така нататък. Данче, благодаря ти много за това допълнение прекрасно, което е всъщност различната гледна точка. Не просто на физическо ниво, както кажеш ти, да се храним, да пием вода, ами и на емоционално ниво. Да. Значи е много важно това допълнение, което направи, за което ти благодаря. Един от любимите ми въпроси, който задавам накрая, предпоследния ще бъде, е как да създадем този баланс? Как го създаваш ти? Как го правиш ти? Баланса между личния живот, кариерата, работата и здравето, така че да живееш пълноценен живот. Ами, искам да ти кажа, че ще бъда честна с теб, това ми беше най-трудното да го постигна. Това ми беше най-трудното. В смисъл, винаги аз съм била предимно с мъжка енергия. В смисъл, аз съм да се боря, да постигам, да давам, да работя. Винаги така съм го правила. Но в един момент дойде момента, в който аз осъзнах, че единственото, което се иска от мен е просто да бъда жена. Просто да бъда жена, нищо повече. Аз мога да бъда и слаба, мога да бъда и неможеща нещо да направя. Не е нужно да се блъскам и да се юркам, все едно, че, нали, И да се все едно, бориш с мъжете, наравно с да. мъжете. Да. И всъщност, в момента, в който осъзнах, че не е нужно всичкото това да го правя, защото никой не ме е карал, аз просто сама си го бях наложила, Мгм. и нещата станаха супер. Започнах да В смисъл има моменти, в които си казвам, мами, това не мога да го направя, трябва да ми помогне някой. И, нали, естествено, делегирам на мъжката Мгм. част в къщи. И искам да ти кажа, че тогава нещата започнаха да се случват много по-лесно. Иначе как правя баланса? С план. Нямаш ли план, няма как да имаш баланс. В смисъл, винаги трябва да има разпределение на това как, как постигаш целите си. В смисъл как нещата се случват. Защото ако ти, ако ти не фигурираш в твоя собствен график, няма как да има баланс. В смисъл, няма как хората да те ценят достатъчно, за да може ти да си в баланс с себе си и в отношенията с тях. Но в момента, в който Да, мили хора, за малко да не ни се запише срещата, да стане един гаф, но продължаваме. Танче, извини ме за това. няма Продължи защо. си мисълта. Говорихме за баланса. Как ти го постигаш, как ти го проявяваш в живота си, баланса между сферите и ролята си на първо място на жена. Както каза ти, когато разбрах, че в крайна сметка основната ми роля е да бъда жена, да бъда себе си, да бъда истинската си природа и това, което ми е дадено,
Нещата ми се получиха, каза Танчета и ни разказва за това как са се случили при нея нещата. Ами, искам да ти кажа, че в момента, в който, освен, че аз съм жена и започнах да фигурирам в дневните си планове, нещата започнаха да се променят в момента, в който аз започнах да се обичам. В момента, в който аз се приех и с косурите си, и с това, че имам и хубави, и лоши страни. Всъщност, всички ги имаме. Всички имаме някакви трески за дялане. Какво ти А, помогна, Танче, да си кажеш, да стигнеш до това осъзнаване, до твоя извод? Аз се приех. Какво ти помогна? ами, аз първо, че преминах много обучения, много практики научих, които трябваше да ги практикувам първо на себе си и после вече да разбера, нали, че са работещи. И в крайна сметка исках да излеза от този магиосен кръг. Аз не исках да съм вече човека, който а, вечно се критикува. Аз съм човек, който вечно си намираше кусури. Ама вечно. В смисъл, аз се поглеждах в огледалото и виждах само негативното. Всъщност, в момента, в който започнах да виждам позитивните неща, и хората започнаха да ги виждат. В смисъл, започнаха и хората да ме оценяват, да виждат, че нали, имам и добри страни, че изглеждам добре, например, в дадена дреха или нещо подобно. И всъщност, искам да ти кажа, че и това е много важно да го отбележим. Дори и хубаво да се храните, дори да се стараете да пиете вода, да имате сън. Ако вие имате стрес, ако вие имате токсични отношения, ако вие не се обичате, ако вие не се цените, ако позволявате на други хора да контролират живота ви, всъщност вие да не се заявявате, няма да отслабнете и няма да се чувствате добре в кожата си. В смисъл това се опитвам да го обясня на всеки един, който ми го се отверя, защото всичко е комплексно. Абсолютно. На всички нива, както обичам да казвам аз. На всички Да, нива. Не е просто на повърхността, на която е физическото и това, което се проявява и се вижда, ами в да. невидимото, вътре в нас, на енергийно, на емоционално, на духовно, на ментално ниво. Именно, да. И то точно заради това моята книга сега, която ще излезе, тя се казва Влез във форма, докато се забавляваш с системата PVN. PVN значи промяна на всички нива. Много ми хареса. Много яко. Приготви ми, моля те, няколко бройки от книгата в момента, в който излезе. И ще направим още един запис, вече с реално да покажеш книгата на нашите прекрасни зрители Добре. и да знаят как могат да си я поръчат. Ако още сега могат да си я поръчат, ще сложим в описанието ам, координати. Да. Линк, координати, всичко. Може да, тя сега е на предпродажба, но всъщност нямам търпение да излезе. Ще излезе края на месеца и точно това исках да кажа, че човек, за да постигне здравословно състояние, за да постигне хармония, той трябва да уравновеси всички пластове в нас, защото ние сме като едни лукчета, буквално. Ние сме, трябва всичките блокажи и всичко, което сме натрупали през годините, просто да го изчистим, за да може да се чувстваме прекрасни и за да може хората да ни приемат. И всъщност, в момента, в който аз осъзнах, че ако аз не съм пълноценна, няма как да съм пълноценна за децата си, няма как да съм пълноценна за себе си, за партньора ми, няма как да постигна това, за което мечтая, играта тотално промени резултата си. Искам да ти кажа. Абсолютно. Това е нещо, за което си говорим навсякъде и което в днешно време е толкова важно всеки един човек да осъзнае, че Много хора го топката е в подценяват. нашите ръце. Ние Да, сътворяваме живота си във всичките му сфери, във всичките му области. Като първо се сътворяваме отвътре на нашето вътрешно състояние. Танче, последния въпрос, който искам да ти задам е вече най-любимия ми въпрос. А то е как ти стигна до осъзнаването и до тази твоя мисия да помагаш на хората и как стигна до това, че точно това е, да разбереш, че точно това е нещо, което кара сърцето ти да пее. ами аз още от
Още от малка съм си мечтала да мога да помагам на хората да са здрави. Ам, но много от моите близки починаха от болести. Всъщност, по лошия начин аз разбрах, че здравето е, здравето е в нашите ръце. И всъщност, ако ние се грижим за телата си, можем да сме пълноценни и можем да живеем живота, за който винаги сме мечтали. Преди 9 години го осъзнах това, когато тогава почина моята сестра и всъщност аз осъзнах, че няма значение на каква възраст си. Ако ти не си се грижил за тялото си, то няма как да ти даде енергията, от която имаш нужда и няма как да ти служи, както на тебе ти се иска. Разбрах го по лошия начин. И след това започнах да се грижа за себе си, но в един момент от прекалено много амбиции, от прекалено много работа, от прекалено много нали, все пак живея в чужда страна и исках да създам нещо, което да ми даде сигурност. Създадох собствен бизнес, работех денонощно и тогава влуших и моето здраве. И всъщност, Дисбаланс, здравето на последно място, както казваш ти. да, тогава балансът го нямаше никакъв в моя живот. Мгм, мгм. И всъщност в момента, в който аз промених моя собствен живот, извинявам се, че някакви неща се чуват, в момента, в който аз промених моя собствен живот, осъзнах, че нещата са постижими. Що мога аз, значи могат и други хора да го постигнат. И всъщност си казах, че искам да помогна на много хора да имат тези осъзнавания, които аз постигнах и това, което се случи с моя живот, защото при мен наистина беше тотална промяна. Искам да помогна на много жени да постигнат точно това, което аз успях да сбъдна и което аз успях да осъществя в моя живот. И всъщност така се появи моята мисия, защото осъзнах, че аз не искам да работя това, което работя, този бизнес, който бях създала тук, а искам да виждам усмивките как се връщат на лицата на хората, когато им се подобрят здравословните им навици, когато им се подобри тялото, когато вече изчезне болестта от тялото им без лекарства. Всъщност аз правя всичко това, което правя заради резултатите на хората. Това ме вдъхновява, това ме кара да съм щастлива и всъщност ти най-добре ме разбираш, защото Абсолютно. Затова сме си толкова, сме си се привлякли да въобще да се познаваме, да сме с сходни мисии, с сходни стремежи, с сходни цели. Не случайно съм те поканила точно теб, просто защото имаме обща мисия и неща, които много силно карат сърцата ни да пеят в синхрон, бих казала. точно така е и аз съм много щастлива, че познавам хора като теб, защото ти преобразяваш живота на хората и всъщност им помагаш те да си върнат увереността и да повярват, че всичко това е възможно. И аз по същия начин при мен идват жени, които не вярват в себе си, които буквално са се оставили на последно място в живота си. Мгм. Мгм. Всъщност, нали, дали имат или нямат половинка, те са в лоши отношения с тях. И това бях аз. Защото са в лоши отношения с самите себе си. Да, защото те Нямат не се отношение към обичат. себе си изобщо. Именно, те не се обичат. Когато те не се обичат, няма как и света около тях и хората около тях да ги обичат. Абсолютно. Всъщност, това бях аз преди известно време, преди няколко години. И точно заради това го правя, за да мога да им помогна те да си върнат любовта към себе си, към живота си и всъщност да започнат да сбъдват мечтите си. И това ми дава изключително удовлетворение. Просто е прекрасно. Абсолютно и вярвам, че всеки един човек ще го усети. Ще усети тази мекота, тази лекота, тази топлина, която излъчваш. Така че, мили хора, много ви благодаря за това, че отделяте от ценния си ресурс, времето, да гледате този наш искрен, личен, сърцат разговор, за който много, много ти благодаря, мила Танче. И А, аз благодаря.
Мили хора, не пропускайте да се абонирате за канала, да споделите с близък до сърцето си човек, който смятате, че има нужда да чуе тези думи. Много често, искам да вметна тук, получавам в коментарите си от видеята, точно това имах нужда да чуя в момента. И ние с Таня прекрасно знаем, че една дума може тотално да преобрази живота ви от този наш, не знам вече колко минутен разговор, без значение. Така че, мили хора, изпратете го, споделете го, нека да достигне до хората, които истински се нуждаят от него. При нужда от едно индивидуално пътешествие, консултация, влизане в програмите на Таня, поръчка на книгата и можете да се включите, като ще оставя координати, както вече казах в описанието на видеото. И отново ти благодаря, мила Танче. Желаем на всички хора здраве на всички нива. Танче, искаш ли да завършиш с нещо? Аз искам да кажа благодаря изключително много за тази покана. Беше ми много, много приятно и съм много, много щастлива, че, както каза ти, мисиите ни се преплитат, защото помагаме на хората буквално да променят живота си изцяло. И всъщност това е нашата мисия. Да виждаме повече усмихнати лица и повече трансформации. Аз точно заради това сега този месец ще стартирам и клуб, който ще бъде клуб на красивата и щастлива жена. И всъщност там ще си говорим за всички тези нива на трансформация на всяка една от нас, защото хубаво е дамите да сме нежните същества, да си останеме такива и всъщност няма нужда да се бориме до такава степен с живота си и с всички препятствия или каквото се сетите. Важното е да се обичаме, да се ценим и всъщност всичко останало ще се подреди по най-правилния възможен начин. Така че Абсолютно съм съгласна, доверете се Танче. на Боги, дайте възможност на сърцата ви да запеят с нейна помощ и всъщност да постигнете това, за което винаги сте мечтали, защото тя е прекрасен ментор и всъщност може да ви помогне наистина да постигнете трансформацията на всички нива. Благодаря ти, мила. Прекрасен ден на всички! Благодаря и аз.